Здравейте! Днес ще говоря за литопроението като доказателство за мястото на един народ в човешката цивилизация. С други думи искам да кажа, че литопроението е един, да го наречем, исторически акт за раждане на една цивилизация. Аз твърдя примерно, че нашето литопроение ни е дало възможност да получим акта за раждане на Homo sapiens в библейските земи, т.е. като народът, който първи може да бъде оприличен като Homo sapiens, като разумен човек, народ, който първи е преживял сътворението на света, народ, който първи е получил знанията от Бог и боговете, както се казва в Стария Завет, както и да го разбираме това. Знанията за обработка на земята, за добиване на метал, за неговото използване и така нататък, с които революционно променя своя живот. И това е всъщност сътворението на света. Революционната промяна в живота на човек, т.е. тази промяна, която го прави мислещ човек. Затова аз ще се позова отново на това, което е било известно на всички български историци, поне до появата на академичните ни историци, че нашето литоброение, т.е. акта за раждане, който ние сме получили, е с дата 5508 година преди Христа, т.е. според нашето старо литоброение, 5508 година преди Христа се е случило сътворението на света, т.е. нашите прадеди са получили възможността да станат Homo sapiens, мислещи хора, такива както са описани в Стария Завет. Бог, както каза, че Бог и боговете са не направили себе подобни на тях, т.е. като разумни мислещи същества. Ако изходим от литоброението, което е описано в месецоловите и календарите, които са издавани през нашето възраждане, в тяхната историографска част винаги се посочва, че от сътворението на света за нас се е случило 5508 година преди Христа. За латините това се е случило 4004 година преди Христа, а за евреите 3760 година преди Христа. Тоест, не са случайни твърденията, които обаче така ги превърнаха едва ли не като виц, като хуморески, че Божият народ можем да твърдим, че сме ние българите, че ние първи сме получили знанията, с които революционно сме подобрили живота на тогавашния човек и сме се превърнали в Homo sapiens. Това се е случило много по-късно и тези знания ние сме ги пренесли и на латините, и на евреите, и затова има такива огромни разлики в литоброението, т.е. от сътворението на света за латините и за евреите, т.е. много по-късно, с повече от 1000 години, 1500 години имаме разлика с латините, с евреите още повече. 1800 години сигурно. Така че това бих казал, че ние първи сме си получили акта за раждане за Homo sapiens от народите, които живеят в библейските земи. И няма какво да се притесняваме от това. Към това бих добавил и онзи случай, описан от Херодот в неговата история, който също потвърждава, че нашите прадеди, бригите, известни още като фриги, са най-старият народ и имали най-стария език на света, са известни, описани от Херодот случаи с задачата, която цар Псаметихос поставил на мъдреците да намерят отговор на въпроса кой е най-стария език и най-старият народ съответно. Така съветът на мъдреците бил две новородени деца да се дадат за отглеждане при един овчар и при тяхното отглеждане никой да не проронва нито дума. И когато децата кажат първата си дума, те да я кажат на царя. Всъщност овчара да я каже на царя. Това се случило един ден, прибира се той в колибата, децата плачат, реват и казват, викат Бекус, Бекус, Бекус. Докладва той на царя за първата дума Бекус, само че хората около него, съветниците му, не знаят на какъв език е това. Един мъдрец, когато те са поканили. Също обаче им казва, че това е хляб и на езика на фриките, т.е. на бригите, на, да го наречем, траките, които са нашите прадеди. Така че Херодот също ни е дал един такъв акт за раждане като Homo sapiens, като първият разумен човек, т.е. като първите разумни хора, мислещи хора, които се появяват в библейските земи. Така че
и нашето литоброене, което е удостоверено от българските историци до появата на академичната ни историография и Херодот, примерно, има и още много други доказателства в нашето народно творчество и така нататък. Като доказателства казвам, за които са свидетелства за това, че нашия акт за раждане, т.е. нашето литоброене е най-старо и затова имаме и това място в цивилизацията, която е в библейските земи, именно като първите разумни хора, т.е. като Homo sapiens. Не са случайни фактите, именно с литоброението от сътворението на света, както се казва, че само ние сме запазили историческите датировки на онези събития, които са посочени в Библията, но само като събития. И много често, ако попитаме хора, те си ги представят едва или не преди милиони години или преди десетки хиляди години. Всъщност става въпрос за библейския потоп, който се е случил през 3266 година. Някои от нашите календари го сочат, че е през 3246 година, т.е. 20 години разлика има. Освен това, ние имаме историческия спомен и датировка, че през 2715 година преди Христа се е случило Вавилонското стълпотворение, а през 2675 година преди Христа Бог е размесил езиците. Така че смятам, че не трябва да разводняваме много темата. Аз бих казал следното обобщение. За голямо съжаление, нашите академични историци се продължиха онова, което е заложено от гръцкия проект на Евгений Булгарис, т.е. да се унищожава българската история. И за тях, примерно, че ние имаме, да го наречем, образно казано, първи акт за раждане на Homo sapiens в библейските земи, няма никакво значение. Нещо по-лошо. Тези исторически факти, тези исторически доказателства за нашето място, за авторското ни право, за създаването на индоевропейската цивилизация, го превърнаха в ежедневието ни в един, да го нарека, едва ли не виц, едва ли не хуморески, с които ние претендираме по някакъв начин, че сме Божия народ, че сме докоснати от Бога, че сме най-стария народ и така нататък. И това звучи действително като виц, когато се произнесе днеска, а всъщност това е самата историческа истина, това е действителността. И мисля, че това е един от най-големите грехове на академичната ни историография, именно, пак повтарям, за това, че те направиха така, че нашия акт за раждане на Homo sapiens, който е с най-стара датировка, го превърнаха едва ли не в посмешище и бих казал в един исторически виц. Но аз мисля, че времената се променят и ние, за нас, всъщност за българите, е дошло време да заявим пред света: вижте, уважаеми граждани на библейските земи, тези, които са описани в Библията, ето го нашия акт за раждане на Homo sapiens, така че трябва да се съобразявате с това в край на краищата, когато става въпрос за история, за място на един народ в човешката цивилизация, че този акт съществува и той отразява именно нашата история, а не на други народи.